Bin jetzt gleich. Hey, kein Sei. Всички звучители, благодаря. Сте, Генчи, има време за полуба. Време, аз ти попрохам от Димитрия. Колко време става на джоба? Колко време става? Симон го знае, че Симон го знае. Do you believe in a joke of telephone? Get the fuck out! Oh, so are you! Got it. Thank you.
Сега, това ни е последния концерт в град Враца. Ще изпълним една от старите ни песни «Свят без герой». Oh.
Бяхме малко за стръмния път. Стръмния път на България, на Орента. Thank you.
И сега може би очаквам. Don't wait! And more than words of a stream. Sex. Do it, John.
Get down, came up to do a prank. Like crowd came up to accident.